Здравейте и добре дошли! Радвам се, че сте тук. Аз съм Красимира и обичам приказките. Обичам ги така, както човек обича стар приятел. Винаги има какво да му разкаже и още повече какво да чуе от него. Вярвам, че приказките не просто се четат, те се споделят. И всяка от тях идва при нас точно тогава, когато имаме нужда да я чуем. Затова ви каня да останете с мен. Нека забавим деня и нека приказката седне до нас като добър спътник, който иска да го изслушаме. Днес този спътник идва при нас чрез думите на Асен Разцветников. Той е от онези български писатели, които умеят с простички думи да докосват сърцето. В неговите приказки има доброта, светлина, усмивка и онази тиха мъдрост, която остава в нас дълго след последната дума. Надявам се, че тази приказка ще ви донесе спокойствие. Ще ви върне красив спомен или просто ще направи деня ви с една идея по-светъл и по-красив. Благодаря ви, че сте тук. Хайде да послушаме една приказка. Съдружие. Приказка, която ще открием това, което имаме в себе си, около себе си, по различен, интересен и по-усмихнат начин. Един ден частите на тялото човешко, като им се видяло много тежко да работят едни за други, започнали да хвалят своите заслуги. А подир той се запрепирали за нещо и свадили се най-горещо. Не щем да работим все ние двете самички, започнали ръцете. И ние не щем да носим всички, добавили нозете. Бре, чудо голямо, и ние за себе си ще гледаме вече само, откликнали очите, че отси за нас се пада работа най-тежка, да бдим и се въртим през цели ден на въртележка. И нам не ни се никак вече слуша, че бе ни и без той дошло до гуша, рекли ушите. Слух ти през делничните дни и през нощите, а дойде ли неделя да починеш? Хайде, върви да слушаш тъпани и гайди. Та, штурили сме ние тогава да дъвчем за Господня слава, обадили се и устата. Ех, щом ще е така, и аз да ви река, откликнал се възрадване стомах. От днес не смилам вече ни трошица. А то се май превърнал бях на междуселска воденица. Бе, тая работа е малко опък и някак си не чини, въздъхнала главата. Но пък не ще е зле и моят мозък малко да почине. И тъй от безразсъдството обзети, престанали да работят ръцете, престанали да ходят вечно зете, не гледали очите, не слушали ушите, мълчели или не дъвчали устата, стомахът не приемал вече храната, за никого не мислела главата. А изоставеното тяло безпомощно по тореха лежало. Лежало си по гръб и тихо плачало от глад и скръб. И почнало то бързо да ленее, да страда, да более, да слабее, а заедно с него и ръцете, а заедно с него и нозете, очите, ушите, стомахът, устата, главата. Изминал ден така, и два дори, и ето, че на третия взори ръцете се разжавали самички. Събрахме тук за всички, събрахме цяла кривачка трошички, отронени от палави деца. Сдъвчейте ги, о златни устица. Ала макар и гладни, тук устата все още си стоели на ината. Не щеме! Сдъвчейте се, че дявол да ги вземе.
Обадила се, кипнала главата. Не виждате ли, че ще се измреме, че всички тук ще пукнеме от глад? Стои несъгласие и то си над. Така е. Право е, рекли очите. Самата истина, добавили ушите. Смелете се най-после и да вчете. Примолили се и нозете. И аз се веч приготвих. Хай почнете, рекал стомахът. И ей, устата с усмивка плаха поели сухите трошици. И тъй от него час заработили пак ръцете, заприпкали нозете, започнали да гледат пак очите, започнали да слушат пак ушите, старателно задъвкали устата, стомахът мелял ден и нощ храната и мисляла за всичко пак главата. Благодаря ви за вниманието.